Обаче, здравейте, яхни! Аз съм Бопендо и днес съм планирал да играем блок парти. И да. Сега. Къде да играем? Ето тук. Това е малко. Само аз ли съм, бе? Айде, тук. Че доста. И да. Има няколко секунди. Здрасти. Какво си ти? Това си няколко цвети и дънки и коса, нещо. Стига сме се рекавили. Каква е обаче? Тай май съм я срещал. Чакай. Чао. Не знам много английски. Чао. Това е хак. Нещо подобно. Това е ред. Защото е там. Тук пише цвета. И аз ще читам за хак. И да. Night Vision. Това е. Айде още една. Това се случва винаги, когато взема и тъй става. Не знам защо. Тъй. Тук играем сега. Малко смъркам, ама нищо. Поне клипа няма да се развали. И да. Има няколко секунди и ще започваме. И да. Ако съм казал, пак ще кажа, че утре ще снимам клип за 1 март. И да, защото нали утре става март месец. И ще се направя ето тук на чичката една мартеница. Да, червено и бяло просто е. И ще се оправя скина. Защото не ми е оправено и тук. Виждате. И да. Ако е застанал е много глупче. Да. White. Това е white. Оп! Махат се всичките блокове. Да. Другия клип, нали след март месец, като започва. Чакай. Не! Тук имаш само ще показвахме съдята. Да, след 1 март, другия клип, мисля да е за командата Scoreboard. И да, дали в Single Player. Да. И това е много яко е направено. Наистина, не знам, май е Setblock тази команда, но не знам. Кой знае, секундно. И да. Напредваме с нещата. Бих искал да се кача там, а не мога. Някакво. Като куче някакво. И да. Don't touch my water. Don't touch my chocolate. Тоест не докосвай моя шоколад. Don't touch my... Не знам как е на английски бира. Да, пак казвам, не знам много английски. Да, нормално е.
Мисля, че се разбира от гласа, май се разбира, че не съм кой знае колко голям като Дино да ръбъра Емил Конрад, да ръбъра Тейна. Оранж, това е оранж, да. Падат! Всички падат, ей. Але. Не знам какво е панда. Беше сигурна и панда. Нещо такова. Грин. Това грин ли? Не можах да ви говоря. Нищо. Аз ще сменим играта. Ще играем Gravity, айде. Една игра. Да, игра съм е такова. Ресторант Руш. Айде мисля и това да играем, защото не съм го играл и ще е забавно. Това да не е Gravity, бе. Това май е Gravity. Не знам кой знае. Кой знае? Един Господ знае. Както вика, знака май беше. Не знам. Да. Някой ютубър казваше тъй. Да, май беше знака, бе. Казвам спърка. Просто... Така. Тук. Добре. Какво трябва да направим тук? Какво трябва да правим? Какво трябва да направим? Трябва да нахраним някой. Китчикън. Какво е това? Има още един, къде? Къде си? Ето. Как са го направили? Да, имаше една такава команда. Не помня как беше, обаче имаше една такава команда. Ето. Нахранихме го. Какво се иска тоя? Добре. Айди. Ето. Кучичка. Бързо. Кобит. Patatu. Patatu искаш. Патато някакво. Който и патато не знам. Той там имал... Нещо си мътам. Ти искаш такова, което имам. За 7. Нещо си. Ето, имам такова. Имам. Кто? Кетбок шоп. Ето. Ей. Кукичкът. Бързо.
Просто да нямам на господина, каквото иска. Ади. Милк, милк! Милк, милк. Бързо, бързо. 4, 3. Спасих! Сипака се на... Сега къде е той? О, той има най-различни. Моя какъв магазин е, бе? Знам. Къде са стенали ти? Айди, къде си ти? О, това са парички. Това май са пари. Май са пари, бе. Я, ти какво искаш? Ванила кейк с потато. Ванила кейк, ето. Ето. Бушуров и чакай, чакай, бе. Имам нещата. Не. Не. Сериозно. Джичи. И да. Добре, мисля да играем Gravity. Да, много яко. Добре. Забравих да махна. Той. Та е малко по-добре. Улепна ми. Само 4 мали, бе. 5 са вече. 67, хе. 3, 90 това има вече. Кой знаех, Gravity ще играем сега? И да. Това е да хайф. Да. Линкът за той. Не мога да се сетя. Другия път може да се сетя и да. Да. Линкът за сървъра обаче не помня къде беше. Съжалявам, обаче може би... Хайф е той. Ау. Аз май трябва по... Тея да ходя. И шах. Значи... Не. Да, за малко. Добре, някои вече са го минали, а пък аз не съм. Добре. Само и те ще правим явно. И умрях. Хоп! Сега умирам. Може би така. После така. После тука. И сме на половин сърце. Това не може и да е. Добре. И умираме. Знаех се. Просто не може. Аз съм най-големия нуб. Око! Някой вича го е минал цялото. Къде беше той? Че не виждам. Минах го. What? Да мина нещо, това е голямо чудо. Точно аз да мина нещо. Това го знам.
Това съм гледал. Това е от на Дропър. Май те се казваш, не знам. Да, някакъв на Дропър. Дропър беше някакъв. Май познах името. Добре, тук е... Там има също. Не, сериозно, там има също и такова. Да, малко копират, защото не знаят какво да направят. Какво да направят? Те бедни са. Що са бедни? Ладно. Ма някак съм глупостта. Аз не съм малумник. Малумник съм, всяко да се прави. Бързо. Да мина нещо. О, има няколко секунди. Боже. Още ли? Не, това не мога да мина. Ще изиграем сигурно още една, ма. Не знам, ще видим. Как се избавих. What? Бях толкова сблизо. Не! Ще го мина. Що? Ама аз го минах, това е тъпо, това е бъгнато. Някакво. И да, мисля това да е за клипа от мен, ще е това за сега. И очаквайте утре да има нов клип. Да. И да, това ще е от мен за сега и чао!